Дай Коста. Вай, много е добре. Аре бе, какво чакаш? Отивай. Абсурд няма да ми вържи. То спък, я се стигни бе. Ще ти помогна. Наистина? Та е навсякъде около нас бе. Тя, може би, точно в този момент ще застане пред теб и ще ти каже... Здравей. Здрасти. Аз съм Весо и може да ми викаш Весо. Радостина. Много си ми познат от някъде. Ти не си ли от съседния блок? Ти не си ли Весо бе? Да. Бе брат, много ти се кефя, може ли да се направим една снимка? Много ясно, а? Цък. Значи, искам да ти кажа, че Весо е най-добрият рапър в България. Точно така, ти си Весо. Ама нали знаеш рапърите в България какви са стиснати? Но не и Весо. Той е щедър като чалгар. Аз от малък го познавам, той има голямо сърце. Но пък на тебе за какво ти е сърце? Да няма ти правят трансплантация. Но пък ако някой ден ти се наложи, Весо дава всичко за хората, които обича. Ти искаш ли да се разходим? Да, звучи добре. Ти няма ли да оправиш сметката на момичето? Много ясно, че ще оправя. Значи, аз като ти казвам, че тия рапъри една стотинка нямат, всичко отива клипове, млипове, песни и работи. Аз ще оправя нещата. Ела да се разходим, няма да се притесняваш. Аз просто го правя тъп, здрасти бе! Аз съм Весо, може да ми викаш Весо. Нали ги знаеш, рапърите какви са... Какви са бе? Чалгар. Много е добре. Какво чакаш? Отивай. Здрасти. Здрасти. Сега после, и друго му е голямо. Сега, знам какво те интересува. Само с голям п*** търсите. Ико, и със сърце може да те обича. Стига е тъп. Добре. 835. Моля се, не засмейте, хора. Опитвам се да се държа, бе. Честно. Хей, Коледа наближава, затова! Че, как мога да е толкова сложно да говориш в камерата?